добре дошли на всички гости на третия международен турнир Купа Русе. Имаме удоволствието да ви посрещнем в обновената база на село Николово, гребна база. Виждате разликата от миналата година. Тук вече биха могли да станат прекрасни международни състезания. Благодарим ви за участието. Ще дам думата на господин, на кмета на град Русе, господин Пенчо Милков, за приветствие. Гост имаме и заместник кмета на община Русе, господин Недев. Тук присъства и господин Иванов от общината, отдел спорт. Така че ние сме подкрепени от цялата русенска общественост. И пожелавам на всички успешно представени, да е без аварийно състезанието и да останете всички доволни като наши гости. Давам думата на господин Пенчо Милков, кмет на град Русе. Уважаема госпожо Ангелова, уважаеми спортисти и родители, треньори, за мен е чест от името на всички русенци да обявим началото на международното състезание. Радвам се да посрещнем повече от 120 състезатели, от 10 клуба отново в Русе. Горд съм с условията, които русенци предоставят на спорта триатлон. Обичаме триатлона, виждате, всяка година правим възможно по-добри условия. Пожелавам на всички спортисти да постигнете възможно най-добрите за вас резултати. Да няма контузии, да се забавлявате. На всички хора, които са от други градове, пожелавам да имате възможността да се разходите в нашия прекрасен град, защото Русе обича спорта. На добър час на всички, на добър час на състезанието и възможно най-добри резултати. Успех на всички! Не искам да се тикаш много напред, да ни цокнеш. Айде, Мут! Айде, Мут! Айде, Мут! И той ще излезе в... И първо, което... И ако успеем, това най-малко ще...